някои окачестиха това, което предстои като поход, както успяхме да чуем, поход на Запад. Може и така да се нарече, но със сигурност това е нещо уникално. Не за първи път Софийската опера гостува в чужбина, вие всички знаете това, но вероятно за първи път в толкова сгъстен кратък период тя посещава три толкова различни точки. С различни спектакли, с различни артисти, но с нещо общо. С едно и също желание да защити това, което е показала в София, което доведе над 600 вагнерианци това лято тук и което нарича престиж. Следващата седмица са дните на София в Любляна. И точно и общината, и любляншките ни домакини избраха Софийската опера с пръстенът на Нибелунга. Да бъдем част от тази делегация и ние всъщност по трасето към Германия спираме за няколко вечери в Словения и там участваме с нашия спектакъл в дните на София в Любляна. Ще има и други състави, вероятно, но това е един от големите акценти на фестивала, присъствието на София в този фестивал. Нашите артисти са заредени с абсолютна енергия и трябва да ви кажа, че аз чувствам много горд и щастлив, че пътуват само български оперни артисти за Германия да представят тетралогията на Рихард Вагнер. Ние не се изкушихме да поканим немски артисти. Да формираш в продължение на 7 години, не само да формираш, но и да задържиш този истински шедьовър на Рихард Вагнер, не е проста работа. Това не е за чест и слава на Софийската опера. В тази криза на ценности и на духовност, когато няма да скрие, че се обръща повече внимание на паметниците на културата и оживяват скелети, оживяват вампири, оживяват чудовища, не знам какви си археологии, много хубаво е това, но къде е живото изкуство? Да се даде рамо на живите хора, които днес произвеждат, че утре техните скелети да бъдат проучвани, изследвани и така нататък. Това е просто нещо, което го казвам с цялото си сърце и душа. Защото живото изкуство е съвременното изкуство, което остава за поколенията да бъдат идентифицирани от техните мумии и така нататък. Аз се прекланям пред моите колеги, артистите на Софийската опера, оркестър на Софийската опера. Това е 15 часа музика, която те трябва да изсвират в продължение на 4 вечери, а в това слагаме и Тристан и Изолда, един от най-съкровенните шедьоври на световната музикална класика, с цялата си перфидност, деликатност и изтънченост. И трябва да ви кажа, че нашите български оперни артисти се справиха прекрасно, оркестъра прекрасно, и мисля, че ние заслужаваме това признание, пък дано като го получим отвън, да бъдем още по-оценени и тук. Така се случва обикновено. Не знам. Ние не отиваме за това, отиваме да свършим работата. Нашата работа е екипна, високо оборотна и отговорна, и мисля, че всички равностойно заслужават внимание. Страшно благодарен, че съм имал този шанс да съм достатъчно подготвен сценично, вокално и да срещна маестро Картолов, който повярва с мен. Не мога да спра да го повтарям. От 5 години да работим, може би един от най-сложните образи, това да играеш Бог и човек, нали, Вотан. Днес правим екстра репетиции последните дни и аз продължавам да откривам много дълбочини, много фасети, които маестрото като едно правдиво огледало продължава да връща към мен тази информация. И аз имам чувство, че това ще расте, докато съм жив. Такъв един образ. Отиваме в Фюсен, готов за борба. Това е. Ние отиваме в Германия, за да покажем на немската публика колко е важен Вагнер за нас. Колко е важно ние да отидем точно при тях, с невероятната си 5-годишна подготовка, с всичките си безсънни нощи.